Здравейте! Отново съм аз, Надежда. Днес ще разгледаме случаят Анабел, обладана от зъл дух. Около случаят Анабел има интересни истории и даже стряскащи факти. Анабел не е човек. Тя е кукла. Но бившите й собственици твърдят, че тя не е обикновена и че около нея витаят злокобни, тъмни сили, опасни за хората около нея. Тази история за зловещата, злокобна кукла бе предложена от абонат на канала, на който благодаря. А сега да преминаваме към видеото. Отново ви пожелавам приятно гледане. Никой не знае кога точно е създадена куклата Анабел. Нейната история започва, когато Дона, млада красива девойка, получава подарък – старинна кукла с ръст на 3-4 годишно дете, купена от антикварен магазин. Дона поставила куклата в нейната стая и за съвсем кратко не й обръщала значително внимание, докато Дона и нейната съквартирантка не забелязали особености около Анабел. Често, когато се прибирали от работа, Дона работила като медицинска сестра, те забелязали, че куклата, поставена на леглото, е с обърната глава към вратата, а преди това е била с поглед вперен в стената. Често се случвало даже да сменя местоположението си в стаята. Куклата с времето започнала все повече да дава признаци на живот. Започнала да се движи дори и стаите, когато двете момичета не били вкъщи или през нощта, когато спяли. Дона открила и странни бележки с надпис «Помощ», разпиляни на нощното й шкафче и на пода в стаята. Дона сериозно започнала да изпитва ужас при вида на вперената кукла в нея и затова решила да се обърне към ясновидка. Ясновидката от своя страна потвърдила страховете на Дона, че куклата е жива, като й съобщила, че духът на починало детенце с името Анабел се е вселило в куклата. Още по-странно и зловещо станало, когато Дона и съквартирантката й канят гост, техен приятел, който решава да остане да преспи в тях. През нощта обаче, момчето се събужда и започва да вика за помощ. Той без да знае, че куклата е обладана, твърди, че докато е спял, е бил нападнат от нея. Очите й светили зловещо, в червено, а на ръцете й се появили ногти, които се забили дълбоко в тялото му и го наранили. Дона не изхвърлила страшната кукла, преместила я в гардероба си и потърсила помощ от семейство и следователи на паранормални явления. Но тяхната версия за обсебената кукла била още по-зловеща от версията на ясновидката. Ед и Лорен Уорън били сигурни, че в куклата се е вселило демонично същество, чиято цел била да върши зло. Те били сигурни, че ако куклата продължава да остава в дома на Дона, тя ще навреди не само на нея, но и на съквартирантката й и на всеки техен познат или приятел, който остане в дома им. Семейство Уорън решили да вземат куклата с тях, за да я изучат. След време те се убеждават в тезата си, че куклата е обладана. Семейство Уорън даже твърдят, че Джейсън Бредфорд, техен стар познат, ги е посетил в дома им. Когато седнали да разговарят, той погледнал куклата и казал, че това е просто парцалена кукла, която не може да навреди на никой. Но няколко часа след като напуснал домът им, им се обадил и им съобщил, че е претърпял происшествие с кула. Това окончателно накарало семейство Уорън да се убеди, че куклата Анабел притежава демонична сила. Те създали музей на окултизма, в който и до ден днешен куклата стои в стъклена витрина, заключена с катинар, а от двете й страни са поставени два кръста. Даже има надпис, който предупреждава, че куклата е много опасна. И въпреки, че историята звучи сюрреалистична, се намират хора, които вярват, че е истинска и ходят на посещение в музея, за да видят прочутата зла кукла Анабел.
Историята става толкова известна, че по нея са направени и три поредици от хорър филма Анабел, който е много популярен и гледан. И това беше краят на видеото. Ако то ви е харесало, може да подпомогнете много канала, като се абонирате с камбанка, за да получавате известия. Също така, може да натиснете и палчето нагоре и така ще разбера, че такъв тип видеа ви харесват и ще продължавам да ги качвам. Благодаря ви! Също така, ако си търсите интересни клипове за гледане, ви предлагам да хвърлите едно око на плейлистата зад гърба ми. Там ще откриете паранормални явления, брутални експерименти, ужасяващи убийства, предсказания, топ класации, паранормална активност и много други. Останете с това видео, защото сега ще ви покажа няколко клипчета, които на мене най-много ми харесват и които може би на вас ще са ви интересни. Едно дете изчезва. Една майка остава сама, с надеждата, че детето й ще бъде върнато. Но в един топъл ден и връщат дете, което почти не прилича на нейният син. Полицията я обещава, че именно това е синът й, но той ли е действителност?